35 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. През нощта промяна на времето не се очаква и съботният ден отново ще е слънчев и горещ. Ще се усеща слаб западен вятър, а максимално очакваната температура е 35 градуса. В неделя се очаква понижение на градусите и максималните ще бъдат 32. Отново ще е ясно и слънчево. Новата седмица в понеделник ще започне с промяна на времето. Ще има облачност, на места е възможно да превали за кратко. Ще духа слаб северен вятър, а максималните стойности на термометрите ще достигнат до 31 градуса.